Здравейте, скъпи приятели, с въпросите, които сте изпратили отново на нашата електронна поща. Започвам с една тема, която повдига Мартин Бърбуков. А тази тема е работата на Кими Райконен в екипа на Ферари и дали Кими Райконен не е използван от Скудерията в настоящия сезон, от една страна за тест пилот и от друга страна за състезател, който пряко помага на лидера на отбора Себастиан Фетел, като Мартин Бърбуков дава примери с начина на работа на Кими в тренировките в Австралия, където е тествал елементи, които след това Фетел използва в Китай. В същото време, в хода на самите състезания, Кими също действа по начин, по който със сигурност осигурява една преднина на неговият съотборник. И по този начин единият пилот трупа аванс пред Мерцедес, а в същото време състезателите на Мерцедес се състезаваха помежду си в някои от състезанията. Общо взето въпроса за работата на Кими Райконен в Ферари с огромния му опит, с начина по който той работи за Скудерията, е наистина много интересен в настоящия сезон и изобщо в последните години, защото Кими наистина има изключителен опит. Всички знаят, че скоростта, която той притежава, е великолепна и данните, които той може да предостави на отбора си, след като направи проверка на някои от новите елементи, са достатъчно точни, за да бъде направена оценка дали те работят добре или не. Това е абсолютно безспорен факт. Сега обаче дали всичко това се използва единствено и само в полза на работата на Себастиан Фетел е една малко по-друга тема. По принцип Кими очевидно е приел ролята си на пилот в Ферари, който има много по-малък шанс, нека така да го кажем, да се бори отново за спечелване на световната титла. Самият факт обаче, че той продължава да бъде в най-популярния отбор в света, че работи на изключително високо ниво, че в огромна част от представянето си от началото на сезона той блести и автомобилът е удобен за него, означава, че в най-малка степен ролята, която има и която е изпълнил до момента, носи много сериозни позитиви за него. Според мен е въпрос на време, може би на ситуация, Кими отново да се окаже в позицията да спечели състезание. Да, може би Фетел ще отсъства от голямата битка, но много по-комфортно се чувства Кими в автомобила. На този факт искам да наблегна, че при всички случаи начина му на работа, от който вероятно се ползва и Фетел, е такъв, че му дава по-добри условия за работа, по-добър шанс да спечели, отколкото в миналото. Самия факт, че стила на каране на Кими и на Фетел е по-близък, аз мисля, че съм разказвал за това. Маурицио Рибабене лично ми обясни колко по-лесно за Ферари е сега да работи с Кими и с Фетел, отколкото е било с Кими и с Алонсо, защото стила на каране на Кими и на Фетел е по-близък. И при развитието на колата, дори в полза на Фетел, Кими е в все пак по-благоприятна позиция, отколкото беше тогава, когато работеше с Алонсо, защото изискванията към колата на Алонсо, предвид неговия различен стил на каране, бяха по-особени. Факт е наистина, че работата, която той върши, е много полезна в момента за Скудерията, но е факт също така, че напредъка при изграждането на автомобила със сигурност не се дължи нито само на неговите решения, на неговите оценки за свършеното през миналата година, нито пък на тези на Фетел. Просто Ферари намериха верния път да развиват колата с една добра кола, с една бърза кола. Общо взето, който иде от топ пилотите, се справя по-добре. И това се вижда при карането на Кими и при представянето му в тренировките и в подготовката му за всяко едно състезание. В Испания се видя колко бърз беше той буквално до самото развитие на квалификацията. В крайна сметка, въпрос на шанс е също да се стигне до добър резултат. Вече в стратегически план каква ще е неговата позиция, неговата роля е една малко по-друга тема. Но като цяло, като усещане, като бързина, въпреки че годините минават и Кими все пак се приближава към края на своята кариера, мисля, че в момента върши една прекрасна работа и за отбора, и за Фетел, а и за себе си, защото
от всяка една гледна точка. Да, заплатата му е по-малка, но все пак изключително добра. Не случайно той вече е така сериозен семейен мъж с отлични приходи. Така че Кими мисля, че дори при настоящата ситуация в чудесна позиция да продължи да работи по този начин, да запази още за поне една година позицията си в Ферари, да видим какво ще стане в следващите състезания, ще има ли шанс, как ще се представи Ферари на конкретните писти, на бавното трасе в Монако, след това на скоростната писта в Канада. Ще е много интересно наистина да наблюдаваме дали отново той ще хваща в някои от тренировките по-бързо посоката на развитие. Полезен е за момента Кими и съвсем не смятам, че представянето му е не така блестящо, както мнозина смятаха. Просто в момента се чувства много комфортно. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.